стана на тази да море остане, бе. Ще бутаме колко му е. Да, колко няма ми да се в те да бутам яти. На това колалцата и тай тръгна гума в най-големата кал. Тук застанали коловози, значи. Вчера беше там 1 метър водата, обаче страшни камъни. Това ще трябва после пълен комплект корилто. Клипче ли си? Да.